Здравейте! Започва линия Култура от Пловдив в краят на годината и несъмнено настъпва моментът на годишните обобщения, но заедно с това имаме и доста интересни актуални съобщения. Вижте какви срещи предстоят днес. Изтъкнати специалисти в различни сфери на изобразителното изкуство обучават екипа на Градската художествена галерия в Пловдив по проект за повишаване на квалификацията. Черпан увековечи своя поет Димитър Данаилов с паметник Пейка. Солунските са заклятници, премиерен спектакъл на Драматичен театър Пловдив. Проектът за повишаване на квалификацията на служителите в Градската галерия в Пловдив, разбира се, е едно от многото събития, които се случиха през тази година, когато галерията чества своята 70 годишнина, а най-актуалното събитие, свързано с тях, е получаването на наградата Сграда на годината за проекта Реставрация и реновиране на Градската художествена галерия Пловдив в категория Социална инфраструктура, Култура. Престижните награди на ежегодния национален конкурс Сграда на годината бяха раздадени на тържествена церемония с нощи и сега нашите гости имаме честа да ни покажат тази награда и ни разкажат повече. Красимир Линков, директор на галерията, и Милена Китипова, главен уредник. Здравейте! Да, здравейте! Вълнуваща ли беше церемонията за получаване на тази статуетка? Ами, изключително впечатляваща. Очевидно, че в този бранш строителство, архитектура, така стремежът е наистина да се акцентира върху не само върху градската среда, а и върху отделните категории, в които участва въобще архитектурата, в оформянето въобще на вкуса на хората. За нас е изключително престижно да получим тази награда. Това, между другото, е третата награда вече, която получава сградата. Това е едно признание не само за Градската художествена галерия, това е едно признание за община Пловдив, за Пловдив, за гражданите на Пловдив, а и най-вече за архитектите, които реализираха тази реновация. Архитектите, проектантите, разбира се, да. Строителите също бяха наградени. Всъщност, най-хубавото е, че такава една институция, която има предназначение да показва изобразителното изкуство, да привлича хората, да образова хората в тази посока, всъщност получи един наистина много съвременен дом. Тази стара сграда всъщност стана един съвременен дом, подходящ за експониране на художествени произведения по всички стандарти на нашето съвремие. Просто беше една, бих казал, сериозна авантюра, обаче с един прекрасен край. Да, авантюра, на която вие отдадохте енергията си, знаем, години наред. Да. Тъй като сграда на годината в категория социална инфраструктура, тази година социалните функции на галерията, много наблегнахте на тях, образователните, работа с ученици, Светлана Коюмджиева имаше безкрайно интересни турове скоро, и, разбира се, проекта за повишаване на квалификацията на самите служители в галерията. Какъв е този проект? Ще разкажете ли? Той беше в различни тематики, в различни периоди, свързани с българското изкуство. Да. Нека аз да започна, после моята колежка, да, добре, може би ще даде подробностите. Щом имате сговор как да бъде подведен разговорът. Аз да започна от идеята. Всъщност, да, отдавна имам желание да се повишава квалификацията на служителите в галерията, просто защото ние непрекъснато работим с публика, изискванията на публиката непрекъснато нарастват, отношението към изкуството също се променя в крак с времето и наистина е много добре хората, които работят с публика, да получат една по-добра квалификация. Още повече, че голяма част от тях имат различно образование, което не винаги е свързано с изобразителното изкуство, и сега имахме възможност да ги научим на някои факти от историята, свързани с изобразителното изкуство, от начина, по който се работи с публика. И аз съм много благодарен, че едни от най-известните имена в теорията, историята на изобразителното изкуство откликнаха и дойдоха да се занимават с моите колеги.
Това, което мога да кажа, нали, и да спомена професор Иванка Гергова, професор Чавдар Попов, професор Свилен Стефанов. Когато виждаме в момента. Доктор Петев, който пък се занимава с, най-вече с работа с публика. И разбира се, познатото ни лице, госпожа Гешева, която беше и заместник министър на културата и която всъщност трябва да ни запознае с съвременните нормативни документи, свързани с въобще работата на художествените галерии и музеите. Да, всъщност лекциите са свързани не само с изкуството и неговата история, но и с съвременното представяне на изкуството. Точно така, с работата и с работа с публика и да. С документи, разбира се. Това, което лично аз така много силно впечатление ми направи, че моите колеги се отнесоха изключително сериозно към това. Бяха им поставени задачи и те с отговорност подходиха към тези задачи, за да могат да представят сами свои проекти, свързани с работа с публика. Но може би за това да, Милена ще каже предлагам повече. Предлагам Милена Китипова да включим първо да. С личен момент. Вие знаем, че имате и образователна подготовка, и интереси в областта на изкуствата. Как повлияха тези лекции на вас лично? За тази част от колектива, които имаме, нали, художествено образование и въобще образование, свързано с култура и с музейна работа и така нататък, тези обучения всъщност дадоха нещо много, едно надграждане и нещо допълнително, особено в контекста на нашите собствени колекции. Тези изключителни специалисти, някаква част от тяхната собствена работа е била свързана с части от нашите колекции, така че те да, значи, ги познават професор добре. Професор Гергова беше свързана с иконната галерия. Да. Да. Да, така че те познават частите от нашата колекция доста добре и за колектива беше любопитно и много полезно не само да коментираме нови неща и всъщност да дискутираме нещата, с които ние самите работим ежедневно. И от гледна точка на контекста на изкуството, и от друга страна, защото един художествен музей естествено основно е свързан, разбира се, с образително изкуство, но управлението на един музей всъщност е свързано с и работата на един музей е свързано с още много-много допълнителни неща. Така че в това отношение наистина беше много полезно за всички в колектива, без значение каква е тяхната конкретна длъжност и подготовка образователна. В тези презентации и дискусии, т.е. произведенията и базата, с които разполага галерията, бяха интегрирани вътре в тях? Да, точно така. Да, да. И всъщност говори се... Ще представите ли по-подробно какви бяха лекциите, на какво бяха посветени? Разбира се, всяка лекция беше доста характерна според самия лектор. Те са доста различни. А според самото място? Да, да. Наистина лекциите с професор Гергова се проведоха на място, което беше чудесно, беше много полезно и за нея, и за нас. Въобще в залите на нашите експозиции, което даде възможност да се дават конкретни примери, когато се коментират факти, нали, друга информация. Така мога да кажа, че формата не беше някаква строга или академична или някаква учебна прекалено. Напротив, изключително така професионално нашите колеги, както и господин Линков каза, те много сериозно се отнесоха към целия процес и споделяха своя опит, своите разсъждения, виждания, идеи. И това даде възможност наистина за един много ползотворен професионален разговор. Наистина разговор между професионалисти. А тъй като основно, освен уредници и екскурзоводи са хората, които са назначени в галерията. Точно така. Уредници, екскурзоводи, дори
някои колеги от други градове, както от художествената галерия в Димитровград, пожелаха да дойдат, да присъстват. Чудесно. Имаше и голямо така желание, но някакси формата беше такъв, че нямаше как да поканим граждани на Пловдив, които се интересуват. Можеше поне журналисти. Моля? Можеше поне журналисти. Да, имаше журналисти, но това, което всъщност ще продължим вече не по проекта, по наша идея, едни регулярни образователни цикли, лекции в галерията, с участието както на хора, които работят в галерията, така и на хора, които специалисти, които да поканим отвън. Практиката показа, както това се случи с лекцията на Светла Кумджиева, че просто хората наистина имат желание и интерес да се запознаят някакси по-отблизо с изобразителното изкуство, с създателите на това изкуство. А и може би най-благоприятното в цялата история беше, че ние вече имаме такъв тип експозиции, които са съвременни и привлекателни за съвременния зрител. Не беше далеч времето, когато беше малко неуютно в изложбените зали, беше неуютно в музеите, но, както виждате, и с разбирането на община Пловдив, които бяха зад гърба ни и с финансиране, и с одобрение, с разбирането на Министерството на културата, на фонд култура, всъщност по който проект ние работихме сега, вече се постигат много неща. Мога да кажа, дойде времето и на културата. И на изкуството. Да. А освен вас, отново да ви включим с личния момент, ако да речем, вие имате по-отявлен интерес към определен период. По-интересни ли ви бяха, да речем, периодите свързани с православното изкуство или с тези от освобождението до 89-та на Чавдар Попов или по-съвременното изкуство с Свилен Стефанов? За мен лично всичко беше много интересно. Нали, всичко в областта на културата. Нали, това е всъщност моята професия и за мен винаги това е много интересно. Мога да споделя и за екипа. Наистина те също проявиха много, примерно уредниците бяха много заинтригувани по-скоро от теоретичната част, нали, която беше свързана по-скоро с историята на изкуството и с дискусиите, свързани с експонатите, които са част от нашите колекции. Екскурзоводите пък от друга страна много активно се включиха в работата с нали, по темите, свързани с работа с публика, с разработване на проекти за привличане на нови публики. Тоест, според работата, която всеки служител има в рамките на нашия музей, всеки взе това, което наистина представлява за него най-голям интерес и което, което му позволява да усъвършенства себе си в работата, която всеки ден върши. Добре. Накратко, как можем да обобщим тази година? Важна за градската галерия? Да, наистина много важна. Тя като всички години беше много натоварена, защото ние наистина имаме много изложбени зали, включително и постоянните ни експозиции, но може би и заради това, че COVID отмина и някакси стана по-свободен достъпа, наистина много неща се случиха. Толкова много, че ако трябва човек да ги изброява, така би било изключително трудно. Освен това, едно от най-така съществените и важните неща е, че някак си виждаме и виждам аз лично как се сплотява колектива около основната дейност, която имаме. Защото без да сме заедно, без да имаме подкрепата един друг, сам човек просто нищо не може да свърши. А така се почувствахме един колектив с една мисия и с тази мисия завършваме и тази година. Неусетно ще минем в следващата. Благодаря ви. Мисията да продължи интензивно и през следващата година. Успех пожелавам и до нови скорошни срещи, надявам се. Красимир Линков и Милена Китипова за отминаващата година за градската художествена галерия в Пловдив. Сега се отправяме към Чирпан. В днешните динамични времена все по-трудно се пази паметта за творците,
които придават индивидуалност на своите родни места. Чирпан обаче показа почита си към един от своите поети, като му бе издигнат паметник, който се намира на метри от този на великия Яворов. Кой е той и какво го свързва с Яворов, вижте в следващия репортаж. Димитър Данаилов, поетът на Чирпан. Живееш с поезията, за нея и чрез нея. 30 години уредник в музея на Яворов. Напуска завинаги този свят след автомобилна злополука. Идеята за изграждането на негов паметник се ражда в една от стаите на музея. В тази стая, преди 30 години, на тази пишеща машина, неговата, се написа следното. На кмета на Чирпан и на общинарите да се предложи след смъртта на Данаилов, първо, той да бъде удостоен със званието почетен гражданин на Чирпан. Второ, да се направи паметник на Данаилов. Трето, да се кръсти улица на негово име. Тази стая да стане музейна сбирка на Данаилов и да се издаде посмъртно негова стихосбирка. Така през годините предложенията едно по едно се реализират. Единствено стаята не става музейна сбирка. А любимата пейка на поета в градския парк отново оживя, защото на нея с бастунче и неизменната цигара в ръка седи морякът. Така наричат Данаилов Чирпан. Всъщност парка беше мястото, в което всички чирпанлии бяха свикнали да го виждат. И всъщност точно за това там отиде пейката, на която той стоеше. Пейката, като говорим за история, е от музея. Първоначално проектът за изграждане на паметник е бил възложен на черпанския художник Владимир Кондарев, нарисувал голяма част от илюстрациите на посмъртно издадените книги на Данаилов. Проектът беше той да бъде автора. След кончината на Кондарев това лято, с задачата да извае поета в цял ръст, се заема неговия приятел, талантливия скулптор Музафер Сабри. Съдбата реши аз да го завърша. Аз се радвам също, че паметника е сложен на новоспоменателната плоча, която е дело на Кондарев. И така се събрахме, пак се събрахме по някакъв начин. За създаването на паметника били необходими над 130 кг метал. Единственото, което ме затрудни, беше краткия срок, в който трябваше да се изпълни този проект. Започнахме септември и до средата на октомври някъде приключихме. Паметникът съживи споменът за Данаилов, деня, когато се навършиха 101 години от рождението му. В макета лявата ръка беше много драматично разположена в композицията. А по време на изпълнението, когато увеличавахме самата фигура, си казах, бе, какъв той драматизъм, където го влагам в тая пластика и я да го направя по-спокоен. И си я сложих много по-естествено върху другата ръка с цигарата. Да изглежда спокоен. Димитър Данаилов остава жив и чрез творбите на различни художници и поети. Намираме се в експозиционната зала на къща-музей Яворов Чирпан, точно в тази зала, която през 1973 година е открита именно от тогавашния уредник и директор на музея Димитър Данаилов. Това е една от картините, посветени на Данаилов. Тя е на Димитър Киров. Паметникът, поезията и посветените картини и стихове винаги ще напомнят за моряка, талантливия поет на малкия град. За тия 30 години, първо, той не е забравен и никога няма. И всъщност той е паметник, е паметта на Чирпанли и на всички, които знаят какво трябва да пазим. Солунските са заклятници. Трета премиера за този сезон на Драматичен театър Пловдив. Текстът на Георги Данаилов е поставен от Стайко Мурджев. Премиерата бе на 5 декември. На 19 е следващото представление. Много се радваме, че сега при нас е един от актьорите, участващи в представлението, Ивайло Христов. Здравейте. Радваме се да ви посрещнем. Здравейте. И аз благодаря за поканата. Текст посветен, пиеса посветена на противоречиво историческо събитие. Вече имаше своята премиера. Как я посрещна публиката? Ами, мисля, че беше много добре посрещната от публиката. Смятам, че премиерата беше много вълнуваща и се надявам хората, които са гледали вече представлението, да са казали и на други хора, така както се казва, най-добрата реклама е мълвата, не е само интернет пространството. Или телевизията. Или телевизията, въпреки че сега ние ще направим достатъчно добра реклама на това представление. И така, всичко си беше така много, много добре
подготвено и си бяхме като една добре смазана машина, готова за своята първа среща с публика. Дълго ли бяха репетициите? Репетициите бяха около 2 месеца, което мисля, че е нормалното време за всеки репетиционен период. И смятам, че за това време ние свършихме достатъчно добра работа. Как актьорите се интегрират концептуално в участието? Предполагам, не просто изпълнявате актьорски задачи, а участвате в някаква колаборация с режисьор. Това беше един много вълнуващ процес, защото беше съавторски проект. Смятам, че абсолютно всеки един от актьорите пусна достатъчно кръв в ролята, която имаше като задача. Процесът наистина беше доста плодотворен. За мен, може би, един от най-вълнуващите ми. От години не съм имал такова предизвикателство, в което да се впусна с цялата си душа и сърце. Смятам, че това представление, може би, е едно от най-така дълбоките и сериозни за мен. Представя наистина едно събитие от началото на 20 век, свързано с така известните солунски атентатори, като че ли тази тяхна обреченост се усеща още от самото начало, тъй като знаем, че те знаят, че повечето от тях ще загинат, за да извършат това дело, което днес трудно е да оценим дали е положително или отрицателно. Ние не даваме оценка на това дали е положително или отрицателно. Да. Но за нас беше важно да направим един такъв спектакъл, който да е между съня и реалността, между спомена и истината и най-важното между живота и смъртта. Защото реално тези хора са живели наистина на ръба. Това са едни, така да кажа, радикалисти, които много смело и лудо са преследвали това, което са искали, и са били абсолютно 100% наясно, че накрая ще си свършат по този начин. В случая, исторически, това е свободата на Македония, да, и Одринска Тракия, но пиесата разглежда и проблема за свободата въобще. Точно така. И, да, точно какво си струва да се жертва за това? Има смисъл всичко това, което са правили тези хора. Тогава е бил такъв съдбовен момент и много решаващ за тази част на Балканите. И истината е, че свободата като понятие е много широко обхватно. Да. И те се преследвали по начин, по който не мога да си представя, че сега изобщо някъде по света някой може да я преследва. Просто били са на два лагера, да го наречем. Да. Едната част от ВМРО, които са искали нещата да се случат по определен начин. Бавно, да, спокойно и с въстание, но кога точно ще стане, не знаем. И другата част, които са тези луди глави на 17 до 22 годишни момчета, пламенни, които са искали това да се случи сега, ако може веднага. Както пише и самия автор, пиесата интерпретира, посветена е, вярна е на историческите събития, но ги интерпретира, разбира се, художествено. И в диалозите на тези уж съратници постоянно има някакви спорове, дори меко казано спорове. Те са смъртни схватки за това, струва ли си да го правят това нещо. Трябва ли, когато отнемеш живот, съответно да дадеш и собствения си живот и това да бъде осъзнато действие, или пък трябва да останеш, за да продължиш делото. Размишлявали сме много, разсъждавали сме и сме се опитали по най-пълнокръвния начин да влезем в мисленето и така документално, ако може да се каже, да защитим тези хора, реални личности от това време. И, както се казва, и ние всъщност по някакъв начин да ги обогатим художествено, придържайки се към великолепния текст на Георги Данаилов, защото там няма абсолютно никакъв компромис. Това е един от най-добрите драматургични текстове, изобщо исторически български текстове. И
най-близък за нас всички до един, да речем, Оскар Уайлдовски език, който може да се защити така сериозно на сцената с пълна адекватност към това, което е написано в чист вид. Аз, тъй като все още не съм гледал пиесата, постановката, предстои да я гледам, предполагам, другата седмица. Вашия герой кой? Аз играя Джамал Бей, така наречения шеф на полицията. Да. Човека, който представлява империята. Всъщност той е самата империя, реално в това представление или в този прочит наш. Но той по някакъв начин също гложди съвестта им с присъствието. Да, той е от новотурците, да. Така наречените хора, които се опитват да трансформират по това време така турската империя. Те са били против султан Хамид. Абдул Хамид. Да, Абдул Хамид. Прощавайте, че се обърках. Така че той също е символ на новото и в известен смисъл също е революционер. Той е човека, който ги предизвиква, който ги тласка, който ги манипулира, дори ако щеш да извършат тези атентати. Така че също е един много сложен и интересен образ. И смятам, че за мен беше наистина голямо предизвикателство да се впусна в тези дълбочини. Предстои ви едно много солидно предизвикателство до година, ако в финала на разговора сменим темата, участие в театралната олимпиада, която тази година ще бъде в Будапеща с спектакъла Куприна. Обсъждали се това вече в театъра? Аз сигурно съм един от последните, които ще разбере това. Естествено, хубаво е, когато някои от слуховете се потвърждават. Сега го разбирам така, като готова смляна храна от вас и мисля, че това е нещо, което вече трябва да приемем като съвсем нормално за така амбициите и за големината на нещата, които се случват в Пловдивския театър. Защото ние сами в годините някак си вдигнахме доста летвата и сега ние не трябва да падаме под това, което вече сме направили. А в последните поне 10 години се случиха доста така добри представления и се защитиха проекти, които за съжаление не видяха така своя живот и сред така театралната общественост в Европа. И тези пробиви сега, които направихме вече с Одисей, сега дай Боже наистина това да се случи с Куприна, доколкото разбирам от вас, това е сигурно. Ще бъде така много, много приятно изживяване и може би още едно така уникално усещане за това, че и в чужбина ти оценяват таланта. Много благодаря. На добър час и на представлението, и на новите посоки в така високо вдигнатата летва на Пловдивския драматичен театър. Благодаря и аз, и на вас. И светли празници. Светли празници и на Ивайло Христов, актьорът Ивайло Христов, финален гост в днешното издание на Линия Култура. Ние, разбира се, ще продължим обзорите, свързани с големите културни институции и събития в Пловдив през следващите седмици. Приятна петъчна вечер.